Göz gözü görmüyor hep Rus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit olmuş. Здравейте, млячи! Аз съм Вени, тук с мене и Ези. И днес ще играем по-малко или по-голямо или Хайгър и Лоуър. Сега, кое е по-търсено в Google? Например, но това е Ниц, не знам аз точно какво е. Ези, ти знаеш кое е? И някакво Сахани Ерквик. И кое е повече търсено? И разбирате ли? Да. И двамата сега ще се чуем. Според теб, кое е по-търсено? Не знам, фаскосът. Или ако е някакво нещо от историята на бъдето. Не знам. Аз сега първо го виждам. Това съм го виждал и отпреди, ама това някакви, в смисъл, от гребена пъпки да има. Същност, мисля, че ти според мен май Лоуър. Според теб? И аз така. Да видим... Много е малко. Мари Кюл пак трябва да е по-търсена. Много е малко това. Майко! Сега какво? Ще направим една-две игри, колко там. Да. Зависи. Сега Ще какво? е по-малко сигурно. Зависи колко стигнем. Значи, тук... Това е напитка, ама това е известна от преди. Да. Кое може би? Мисля, че напитката е по-малко, защото кой търси? Това е много голямо число, няма как да е търсен толкова. Айде Лоуър. Накосам. Значи... Убийство. Да, не ми би трябвало убийството да е повече. Да. За някакви такива хора, които са... Какво? И този мотор направо... И аз го чух току-що. Така... Андрей Пирло... Това е футболист. Да, По-малко. То е малко известен. Аз мисля, че е повече, защото това знам, че е повече от 3 милиона. Не повече от 3 милиона, защото това съм го засичал и преди. Защото рекорда ми е, нали, Хискор 21. Няма според теб кое е. Това няма как да е търсено колкото това е. По-малко. И никога не съм го чул това. Много малко е. Асия. Лесбийките. Повече. Сигурно е повече. Със сигурност. Лесбийките. Повече. Смърт. Това е доста, бе. Нямам си представа какво е това. Това е някакво състезание с лодки. Бетона, какво драги нещо си. Според теб кое е? Че тук пара неща със своя мадразни, не знам. Затова не знам. Това май химичен чистен. Значи Хайгър би трябвало... Не, кой търси по интернет химическо чистене? Значи по-малко. Не е много накосъм. Какво е път това, бе? Май Лоуър. Не знам. Аре, Лоуър. 1300. Са 100% Хайгър. Освен ако Моцарт. Моцарт е по-търсен. Много. Това милион да. Тя па милиони. Моцарт би трябва да е по-така търсен. Някакви раци. Това е много. Хомър Симпсън. Много. Трябва да е повече. Аз така мисля, това е детско. Не баш детско, ама карай. Хайгър.
Маден, ти никой не съм ги чувал. Мога са някакви известни, ама ние не ги знаем. Не, да, аз не ги знам. Те разнам ми... Американски футбол или Хомър Симпсън. Той е дебел колкото тия всичките. Ама карай. Май е хайгър, защото е спорт като футболът. Да. Ама, масония. Ух. Асия. Ау, това ще е по-малко. Това е аз така мисля. Къв? Това май кмета на Турция, ма не съм сигурен. Президента на Турция. Къв китайец това? Знаеш ли кой това? Михай Джинпинг. Ма това мога да е китайец, ама... Къде? Това е някакъв корейц или... Май по-малко. Кой ще утре 100 китайца, мога ми напише. Извини са 2 милиона. То никой не съм го чувал, ама хора, така че би трябвало да е повече. Добре, да. Yes. Yes. Ти знаеш кой това е? Yes. Май, да съм, но по-малко ще го. Сега кой е повече? Аз съм пас. Хайгър. Не, лола! Без да иска го направи. Юпитер или... А по-малко. Да, ма Юпитер е доста търсен по принцип, знам го. Не е много търсен. Робен или Юпитер? По-малко. Мали готово. Ама де да знам, Меси, например, Неймар е търсен 4 милиона, Меси там 5 или 6 беше, Роналдо и... В дано. Аз ти казвам, кой го търси толкова? Reddit. Какви са? Това е някаква фирма, сигурно е повече. Аз стари казах, хайде. По-малко, да. Дейвид Камерън. Ами ча пък толкова. Би трябва да е по-малко. Какво? Да, по-малко. Дали смия рекорда? Ще не. Па може да не го мина. Интересно. Това е някакъв известен боксер. Ма не е колкото този, който почина наскоро. Ама Дейвид Камерън може да е по-известен актьор. Е известен актьор. Май беше актьор. Чувал съм го. Бай, Дейвид Камерън, май такъв бе, на Англия бе. Президент, толкова актьор вик. Значи, не знам. Ти казвай, аз не знам. Не знам, аз не знам. По-малко, да. Моля. Ма това е боксер. Бай, какво ще да е? Еми, Иерусалим е по-търсено 100%. Със сигурност, да. Сега извиня 100 милиона. 100 милиона пас. Fallout 4 или Иерусалим? Повече. Това е известна игра, би трябвало да е повече. Да, Повече? да, бе. Минах си рекорда. Аз съм повече от Меси, бе. И от Неймар. Аре, бе. Заби. Китара или... По-малко. По-малко. Сигурно е по-малко. Но си превъртял играта, да я знаеш. Китара или Миндоплеер. Ама това не знае, че в Америка на всяка сграда поне на 2 км се вижда. Абе, кой ще го търси това? Не, това е професия, нали? Аз знам. Ма тази професия е всякаква. Добре. Няма нищо. Без чакай малко, не говори. 24. Как?
Добре, Алиса Кейс или Red Hot Chili Peppers? Би трябвало да е повече. Аз ти предлагам тия стоков. Ние играхме доста. Да, ама, нали знаеш, че току-що починах втори клип, който се съединя с първия. Да, ма те стане дълго. В смисъл, който ще го гледа това на 15 минути. Вече стана 10. Не знам точно. Аре, да си продължим поне това. Това е да. Red Hot Chili Peppers или... Те са известни, защото аз съм ги чувал. Ма те са доста известни, знам, а са стара група. Моля, гасете мониторите се и се върнете след минута. Всякво. Повече. Сигурно повече. НАСА повече, със сигурност. Повече. Сигурно правят това, там макар. Горе-долу. Star Wars или НАСА сега. Star Wars. И аз така мисля. Толкова па да е известен. Добре, това го търсят студентите, нали, като резултатите си от тестовете, ама Star Wars май потърсен. По-малко. Майко. Бразилия е повече със сигурност. Повече, да. Господ е на тях. Какво красиво. Дете, това не го знам какво е. Някакви листа смисъл. Това е лице. Да, бе, образува лице. По-малко. Аз така мисля. Горе-долу. Сега някакви 5 милиона. Това е повече. Аз това не го знам. Да, трябва. Това е повече. Това повече от... Та фирма е знам. Повече от Меси. Повече от Меси. Фирмите са по-така известни. Това е убиват деца, май. Да знам. По-малко. Няма как да стигне 7 милиона. Леня Стив Остин. Стив Остин, че. Ама... Добре, старки, чиста, ама някой да го търси. Не. Как? Аре пак. Много яко. Добре, да. Да направим малко да е хип-хоп или парада. Това фирма ли е? Не знам. Това. Не кам правда, че е повече. Не, ако е фирма, не е много известна. Сантьяго Бернабеу. Сега ти на Реал Мадрид. Повече, макар че мисля да е по-малко. И на мен, защото е на Реал Мадрид. Всяква. А по-малко? Да, 13 милиона. Life is beautiful. Кой го търси това? Channel или Life is beautiful? Путинфул. Всякво. Това е повече. Това май дезодорант. Моли. Apple Watch. Ивен, я просто виждам, имам памет. Аз ще видя телефона. Това би трябвало да е по-малко. Не може да е повече. Apple е известен. Това на Apple. Да знам, това е спорно, че пък един... Има. Yes. Супер. 1 милион и 500 чак да стигна Apple Watch, ама не знам. Ти казвай. Повече. Сега се молим на Господ. Получи се. Аз ти предлагам, това е последна игра, брат. Мяре, добре. Тромпет? Не, няма шанс. С космическа разлика. Шутинг. Би трябвало да е повече шутинг. От тромпет. Там с 100 000 повече. Цунами или шутинг? Цунами. Ама той Идиан океан цунами. Точно. Дано. Да, много. Какво?
Чай ти си, бе. Ами... Така, надявам се хареса епизода и до скоро. Чао.